Днес е неделя и се качих за няколко часа в планината над град Пловдив на река Тъмбиш. Така де. Едно много приятно място, прохладно и разбира се без хапване на къде. Запалих огън и на огън ще направи малко фон, осмянка. И след това следва лесно разбързване. Всички се питат, дали се питате друго от нас, какво пие горският човек, за да се хидратира и да поправи така киселинността в организма. Лимони. Лимон. Мигновено киселия баланс такова мигновено се оправи баланс. Вече имам сили да подготвя огнището. Това е много вкусно. Но, със съжаление, отбелязвам, че трябваше да взема и кашкавал. Ще говорим позитивно. Няма да мислим за това, което нямаме, а за това, което имаме. Киселина, основа. Алкална среда. Пожелаваме на вас подобно преживяване. Може би ръцете са ми мръсни. Не знам. Къде е сега доктора да ме види? И както ми е казвал доктор Радев, това не е полезно. Мисля, че да. Чудесно. Хоп! След половин час лежане на хамака установих, че е доста хладно. Доста, не, ама така на гърба ми стана хладно. Тук беше много приятно. На това място съм ходил само за риба. И сега за първи път отседнах. За първи път. Много хубаво. Красиви места на тук. Престоях може би около беше 4. Аз съм бил тук поне 3 часа. Чувствам, че съм стоял цял ден. Много е вероятно и това е заради студа, нали, който ме обзе резко. И така. Заповядайте с мен и следващия път.